Come on, let's go! Right now, let's have some fun in Minecraft. Let's have some fun in Minecraft. И здравейте на всички, аз съм Пълнар и играем Лига. И тук е Хидо 10. Кажи, какво става? Вей, то сега пише, че то ще бъде АДЦ, ама знаеш га. Ще бъде това Адекири, когато му стане колкото садото на свободата. Няма такива филми. Где му дава филма, човек? Ще взем да направя някаква простирство Адекири. Напишай ти кой Адекири се пикна тази. Кит не се пикна. Тя как се пише? Кют ли или какво беше? Да, вей, то сега няма пикни. Вей, ужас. Кейтлин. Ари, луквай се, бе. Спермазното трублица. Написа ли Адекири? Да. Вей, Джакса, човек пак при нас. Вей. Вей, ние поне имаме джунго. Да, поне джунго имам. Нямаме мит. На мастера, защо му е хил? Въобще не му трябва. Той си има. О, yes, Fired up and ready to serve. Fired up and ready to fuck. Аре, Гвел, ще името. Няма ми джунгъл, бе, луд. Ей, какво да направя? Поне ксинзо да отиде. Ай, ксино да отиде. Той няма ти, ще видиш. То с този Вилко с какви хуи спелчета има. Стая ги, без джунго. Дай кацай на пичено, кой ще идва да ганква. В смисъл тук. Знам. Ай, луква се мангала, то сума на разтри човек, ще кучупил бой, бе. Щупищ. Знаеш как се играе и Блицкриг на Infinity? Кириш играта, човек. Няма правиш глупости да скачаш, чули? Знаеш сега, човек? Ще направим една техника, ли се говорихме, нали? Да. Вей, то сега, ако сега не е пикнал. Ето, сега пак няма пикни и ако ни пикни, спирам ли това, човек? Смисъл, спирам какво? Е, браво. Ей, това е човек. Ей, това е. Ай сега, колкото пъти ви се е случвало, ей така някой да ни пикне в последните минути да го напишете. Колко пъти? Да. Просто сега да го напиша. Сега искам да видя ти има какъв 6. И така отново сме тук. Трябваше малка пауза, защото не разбрах дали снимам. Карай този здраве. О, Здраве, фък, да. Митали. Далито може да я вземеш. Вей, как ми изгажа. Кажи ми на двете човек, ще ги вземеш. Ще ги взема, знам, че... ларда ми изчезна. Давай, аз затова пинкнах там. Да е минали гръб да ги И сванах я в капана. Давай, дърпай някой. Давай, дърпай, вина. Бе, ужас, човек. Ей, Мислех, че са плашни по-бързо. И мислех, че ще тръгна да бяга. Ма тя мая видя, че ще дърпам. Човек, внимай как дърпаш. Ето ги не седят тук, бе. И далето. Аре, сюда. Вей, човек, ужас. Няма ми мана. Аз имам, ще мога ги убия. В смисъл, те сега ще на бакдорна. Сега ще наганкнат. Ще се опитат да наганкнат. Те имат ли джунгъл? Имат. Как го взех, човек? Аз мисля, че взема още спилтовера. Човек, Джак се справи мега грешния билд. Аз мисля, че още взема с спилтовера, брат. Какво справи? Всъщност не да пушваш такова. Точно пак, дай да разцепя Остани малко. далето има телепорт, сега ще телепорт ще направя на говно е. Аз какво ти казах, човек? Да ма хлани първо. Аре, лаш, мога да такова. Ти имаш ли мана? Имам мана, човек, на фулма, почти на фул съм. Ма съм четвърти ли още? Дърпай. Не, Аз имам рейнджа, направо тук разцепи тази аз дали. ще седя да я плаша, човек. Ма внимай. Аз знам докъде е линч на кота, до тук. Някъде от там. Не.
за 8-та е, между другото. Гледай, сега ме ще ме вземат. Не, няма, спокойно, избягай е така. Гледай, аз не ми армисвам, че е бах така. Браво, супер. Чек добър ракет не си. В смисъл не си от... Ой! Тъпани дали, ай изчезвай, бе. Сите са как да си... Аз съм играл няколко пъти Кейтлин на Ой, колкът ми го постави? Фък. И какво като ми го постави? Моля да вземеш, браво. Ой, на колко кръв оцелях. Човек, бакъл. Сега знаеш какво ще направим? Бързо чай. Спиднат съм. Бърче да дефаш колата. Бързо гледай колко много има миньони. Аз оцелях на някаква мина странната кръв. Не, аз ще умра пред децата. Мога те да я праска малко така. Да, супер е, човек. Рейнджи е повече от рейнджа на колата. На Вейн ли е? Да, човек. То спа горе, Вейн сигурно има много. Вейн има голям рейндж, само като се включи ута. Ми дезнам някаква атака ми трясна там на това. И дали той гаси нуба, защото се нахвърля. Си мисля, че ме вземе на кола. Това ми щупи китарата, човек. Тя можеше да те вземе, ако в случай имаше игнайт, ама тя нямаше игнайт. Имаме. Няма игнайт, бе. Моля. Има игнайт, бе. И как ми те пък взе? Ми тя може да го използвам. Ама аз имам хил пък. Да. Аз си можеш да... Всъщност аз бях... Ти една стенца ли имаш? Нямам и една, ти ми си направи кил даже. А два си направи даже. Аз го бях дам в случая. О, аре бе, аре ела, тук е моето момиче. Аре бе, моля деца, стой при мене. Бягай бе, като ми скачам с тебе, няма скачаш. Браво, супер. И какво ни асистна? Защото ти ни барна това. Ти ни барна детето. Да, аз ни барнах недалече. Дръпна да. Не успях. Аре. Тя ли дам мана от аз нямам. Нямам дръп, 12 секунди. Какво ми става с мишката, между другото, и всяка бе? Много бавно взе да бързи. Да ни падат батерии. Ще пъшна. Джакса. Ние ще му го вземем. Знам, и два Ама той е 1-0. Малко вътре. Ние може да го вземем. 1-1 е, всъщност това е 1-1, ама пак сме си пак да не пробваме. Това твой капа ли? Да. Добре. Да не ги сбъркам с тия си далече, че тогава става лошо. Моя е по-хубав. Не е по-интересен някакъв персонаж. Тя сега не, тя сега някакъв. Не, що го взе, бе? Не съм взимал, бе. Бе, извинявай. Дръпня. Че ще ми падна в нема. Гледай, не пушваме и ги взимаме. Тауър дайзваме ги. Да, бе, не, всъщност това е Tower Destroyed. Това е Tower Kill, Enemy Kill. Да дестройнем кота и да я убим. Няма мъчек, няма далеца ти пусна. Бягай към мене, защо Дръпня! там, бе? Дръпня! Давай, първа! Не мога, избяга. Трябва да дръпнеш. Стига изляне. Баси смешката е. Не съм брала. Моля, давай ми зад гърба. Давай. Трябва да им мини зад гърба, щяхме да я вземем. Давай, усети какво се получава само. Фък. Ще дойде оттам. Попитни ми. Аз да не мислиш, че няма лор. Браво, Дилане. Опита са. Какво са прави? Фък. Опита са! Да взема, бе. Не даде точно какъв е! Сире ми фидваме с приятел. Така се каже това. Само взеха. Всъщност не знам. Ще се казва опит, като няма джунгъл, няма игра. Чик тук няма джунгъл, няма... Каска е шут, то направо 3 срещу мен и Джакса.
Не пиши му Ксин, хилът ми е... След това взема Infinity или Грелма. Ще решава. Сега има само да булт. Да булчи пор. Да бе. Да булчи пор. И после статик може да взема. Значи сега взимаш, значи... Колкото спомням билда... Първо. Гъджо Велков. Диляне, човек, ако не си я взел. Вейлът първо само дръпване ти трябва. Браво. Какво си мисли, че един блицкранг с 83 демидж няма да я вземе, ли? Той пасива в такъв случай направи кила. В смисъл, ако пасива ми се беше включил и да ни прасне нас в откавица, аз нямаш да я убия с това. Ма да беше ожива, аз щях да успя да я дръпне, тогава ще да стане лошо. И за мене, в принципе. Тъй, че пак страх. Знае сега къде ще лади. Къде не трябва. Не, искам да видя, ако някой дойде да видим кой ще дойде, да съм подготвил. Ето ни дава. Ето той лард там сега ще я забави по някакъв начин. Ако не го видя. Чех дърпаме и правим на годно. Ма нямаме екзот. Аз имам свобода, но се дръпна назаре. Ето я. Ко ще обрасва и тя там, бе? Ох, сори за демиджа. И как ме удари? Давай! Аре! Къде отидеш, демиджа, бе? Направо поудявам. Ужас, че! Къде ми отиде демиджа в сентамента? Не, човек, взем ушпор. Това не може ли? Сега ще взема зала кора да умра. Ще да го взема друг път. Щеш да ги вземеш, човек. Аз ще да взема недалето, дай може да вземи Вейна, ама таз ми се стана пред пътя. Не. Аз не съм виновен, не ми стигна демиджа в случая. Не се рекувай. Султаняк, щяхме да вземем Джакса. Емин Гъден. И пак се заредиха кръвтата. Да идвам ли? Идвам. Да, Джакса ме гони. Той едва ли ще... Ето, аре, ела го вземем. Ела тук. Аре. Давай, Диляне, давай. Да го пристане. Ето го. Аз трябва да снимам. Вой, викам, ако беше го къснал. Ай, сега ми дракон. Как ще го кажа, го късна те тъпо е? Недалето идва. Направя на половин кръв, е. Ето я. Ари. Таско направи, бе. Ай, кажи от тук дракон. Дърпай. You kidding me? Стига, не се ли хвана в капана? Аре! Вой, но ма тварят. Демидж, брат. Да, демидж! Сори. Да, демидж! Гъджо. Ничек! Тя не запуса да се шмотка. Апи, гни! Виж как езика на травме. Техния Джакс. Фрозен мил. Не знам какво е това. Фрозен кърта. Айде на тимфайт. Ай, стига, този Джак го побъркаха от фидве. Диляне, дърпаш го и го вземаш, защото как гледаш... Аз не го взема с улт. Изчакай. Изчакай, ще го взема с улт.
Аз го убия. Стай го, ще го взема слуд. Стай го. Ай, това беше много добре. Давай. Ох, съм сори за демиджа. Умирам, човек. О, как се взехил! Ще умрал, че играйте, как Падна ли в капана? Падна. Въй, няма мана, брат. Остана трола. Защо? Защо си? Браво, Вилко. Ще да ги вземи на задълко. О, Джакса! Той е доста фиднат. И 6-1, аз съм 6-2. Да, фиднат 5-3. Как че 5-3, бе, 6-2, бе? А, чакай. А, техния е 6-2. Нашия е 5-3, ама... Какво правиш? Де знам, мислех, че има някой смени човек. Тук съм unvision. Знаеш колко му щях да направя? Тук ще издане мегамазния дабъл за някой, ама... Пак дръпва някой. О, чай, че мен килнен дали. О, Катерина. Къде сте следваме? Къде бяха, Жуе? Ей, тук тук стоя за храстите. Може да вземеш поне един. Със сигурност. Не, ти ще вписат. Какво? Не. Така, ако бях оцелял с някакъв герой. Подобни хора. Отказвам се, човек. Погледни ги. Вместо да дойдат да скочат, да избягаш, те останаха да умрат. Такъв е животът. Те трябваше тук се залата, пусни комата и... Тъпа малата е чук, тая ги е карай. Но имаме шанс да си им тая... Гей, Джакса, виж погледни, се залата няма... Ми Джакса има блейд от Ръман Кинг, това е мангарен айтъм. Аз мога, с дед късам човек, знаеш как ги късам? Зета ям с блейда моя, ям с блейд, нещо такова се. Пускам се един от такотата на някой го взимам, сам като преди малко с Джакса. И да не то гледай къде чака направо. Ние чека, лардове нямаме ли. Чай да взема фарма. Дърпай Катерината, дърпай Сейчас Катерината. къде сложих лард като първия. Трябва ни тим. Тук трябва тим файт. Олаба, човек, Олаба за първи път го виждам в играта. Точно пък ние сме... Гледай какво става. Може да си тим файт сме. Тим файт сме. Хелп ми на мене, хелп ми на мене. Взе крив бъв. Къде сте, бе? Човек, вие ми взимат ми ред бъв, аз правя тимфайт соло. Кой направи, Кога се говори, човек? Тим соло. Аз стига точно мили кил на кулата е. Джакса им. Гей, къде е лардо, аз човек? Кой не оцелих ли е? Давай, първата е. Всички вничиха от аците, само без мене. Офа! Остатъка! Не знам, дърпам някой и той ме разбива. Ташага. Това се казва да има да се съпорти да слага човек. В смисъл? Да, ще не ме, че съм намал. Ела тука, сладурч! Сладурч ме убьет, човек!
Дабл кил. 6 дета, 6 асиста. Как? Айде кажеш дабл кила. А така. Човек с такой си алфа малко. Джак се ева към мен. Хидо. Така. Вей, човек, викам, ще да направя. Виж какво ти написах в чата? Добре, види то. Гледай с чата ми. Вей, Катерината, да знам, човек, има шанс да вземеш. Ти колко си? 1,60, да. Да, ще вземеш, ще най-жга. Ей, недалечо идва за тебе. Ой, Джаксън, всичко. Да, аз имам лардове се наричат. Всички искат да... фокснаха ма, човек, фокснаха ма. Вей, what the fuck? Аз имам... Ставаш му друг път. Гледаш сега, гледаш? Рисове. Аре, да ги вземем и тия сладури. Да, 500 ларда пускат с това по-право. Ти го! Браво! Чакай, ще се чуе. Черно не му е... Направи дабъл кил, а не ти го направи. Бе, пак добре. Все едно аз съм го направил. Да, направо. Дърпе! Вейт! Баш! Бе! Ма, бих си дала изрут. Бе, загледам! Това беше майсторство. И сега почвам армор. Фък, Джакса. I have been looked in. Що ще ме репортва, де? For... Как беше week? Да, week. Ох. Овчо, къде бе? Човек, съгласен ли си с това, което в момента написах в чата? Смисъл, човек, в тази игра в момента са дъня като първи ами. Знам за славата игра, ами. Това са да познали. Значи... Не, въобще няма влизам. Аре, Ти ми че да прави? Деляне, помогни ме. Човек, виж какво направи, бе, хора, погледайте, аз съм блицкранк, скачам, убивам един, асиствам за друг. Супер съм. Ще умра скоро, да умрях, защото нямаш да умре. Въобще се съблягва в това. Пуснах си бе... Пуснах си това. Пуснах си шопа без да искам и колко мога. С какво се пускаш шопа? С F-а. Ге, човек, погледни. Значи, чуй сега.
Аз бях 278. Джакс би 199 демидж и е джангъл. Шеше. Браво на ти, бе. Аз съм сапорт и бия Що за здраве? с мастерствата за сапорт, но с руните за трудомер. Защото нямам други руни, защото само него игра. Принципно. И блицкранк на него. Няма да ги вземеш, че ги им скапвай направя. Аз го взих на аутоатак. Направя го източка мангал, човек. Дай не се помъчи да го взема. И тъйко. Какво? Гей, човек, Вай, викам, Вина се изпичка. Ще загинеш тупа Вин. Това ще измено. Не знам. Рекалтвам се, изчакай. Не! Как може? Как отскореща? Що ме изоставихте? Ще ме убия ли, човек? Ще да убия Вина. Имах ли игнай? Аз защо не си игра с класическите си? Трябваше да съм тромбиц. Човек трябваше да си купя, трябваше да се взима в началото моите само на спилове, които са хил и игнайт. Добре, Диляне. Вземете си хил и игнайт, като играете с блицкранк. Това по-красиво нещо от това. Да си кажат как ще му убий този сапорт и ти да му скочиш да го взимиш. Стиге. То пък как вземеш на блицкранк игнайт, бе? Ня. Как да не му го взима, човек? Ритна латка, е. Вы седим, човек. Като човек, защо трябва да му вземи игнайт? Защото когато аз танкна, скачам му в кулата, почвам да го бия и като остане на малко кръв, като еди кирто вече не може да го би за мен. Защото иначе ще умре в кулата, но пускам игнайт тя да взема. Пусни си ултимата. Направо разцепиха, брат. Сега гледаш как се прави пенткил. Да, аз съм в дискусията. Ама ти играеш ли? Да, бе. Бас ли е, Хидо? Като стрела съм, като видя 3,5 само Хидо. Като видя 3,5. О, ти айде, слушам ми. Имам 2,9, кой искаш? Айде, човек, аз... 2,9. Айде, бе, Дидо. Айде, край си хала, това блике. Къде си, бе? Въй. Аз човек, вина му да взема. Бе, браво. Човек, не почнах да взема. Въй, човек трябва да направи една пинта, чекаеш. Ако взема ова, възмене ще въйпна. Човек, как ми се пускаш опаката, знае са? Вино е такова. Вино и Мигелет станаха на толкова скръв. И къде да не ме стигне, заради са, там се култивира, и те не как се разгоряча, и те са точно така станали, към културен се разреша, и да оправя ще ден. Диляне ли с малко ще битим? Остана е Диляне. С малко ще битим. Нищо е Ти да си звън сега. Да си много добра. Ти взимаш на това как е човек. Ге, направо горкото животно. Въй, стричи ми са. Въй, браво. Иначе ще да взема улци. Ай, по-бързо двойче. Въй, така ли? Колко си? Аз съм най-бързо герой в момента. Са ти айтеми, бе. Правя в началото съм... Човек са ти айтеми, бе. Аз ли? Той не може да играе, бе, Кости. Трябва да се прави малко там. Аз ли? Какви айтеми да взема, човек? Има биха се едно купе в началото. Дръпна ли го? Ти го шо, човек, заси. Не, човек, не ми стигна толкова малко. Толкова с малко рейндж не ми стигна, направо вертикално. Направо не беше... Давай дърпай, бе. Абе, ти къпе този скилшот, деби. Бе, ти си много зле, човек. Аре, бе. Так, може да не го оставиш да го нахидуе. Той се хелна.
Всичко на сега са лайфтилнах. Браво, Динар! Давай, браво. Това беше добро. Браво, ти дължи го. Супер. Е, това ска. Найс хиди. Вей, не, молята, не мога. Добре. Защото аз се купих яко на дом. Бăi, викам се, ще му пусна едно копие, ще ме вземи, брат. Чуеш, има вземи с едно копие, гледай. Човек дърпа е малко. Гледай едно... Гледай сега едно копие само наблюдай. Да дръпам вече, кога не мога да дръпна, бе. И... Чакай, само да съм на лайфтила. Да, бе, знам секунди. Видя ли? Давай. Ела, чуха. Тък му се пускам, това е машина, какво направи? Тя пак скочи с тигъра, Не, Поне ти, ма. Няма фан. Хидро, надо ти. Това не съм го правил. Добро, как вземеш хидро, надо ти? Браво, бе! Хидре, това е само за файтерите, бе. То да Той буди се зал тук. добри, бе. Аз стои в Том Денсър. Това го върни. Да. Това е правилно. Не ти, бе, чакай Що малко, е, бе. човек, в билда ми е много правилно. Отиди в шопа така. Сега върни го. И сега Фантом Денсър. Продай 100 сайта. Чакай. И сега ще продай... Да, фантом, те са ми трябва за такива. Ето, мисля, че да, този. И вземи Фантом Денсър. Бив сорва. После Guardian Age. Да, разбрах. И те е много силно. Чай, че ми лаги, защото не сте също зарядно. Да, фокус си. Браво, Динане, кучко. Бой, викам, ако не беше го взел Динан, Е, как няма го Той взема, Диляне, аз да край. съм като експозвал. Аз да не съм експозвал това. зарядното ми умря, чакай, Динане. Гледаш са? Гледаш са? Умите, гледаш? Гледаш ли, гледаш? Ела, тук е циганен. Чик, ти са гледай мангале. Ние всъщност не са мангали, ние са обратното на мангали. Антимангали. Ей, сега трябва да седя го дефендвам, човек. Що дисконектахте, уди? Добре, дами и господа, този епизод аз ще го довърша сам. Не знам, много кофица получава. На Митко нещо му бъгна скайпа явно. На Хидо и аз пък на Митко. Мега жалкия. О, гъджо. Гъгъ.